Здравейте, аз съм Shadowheads и както виждате днес играем с тип и се завръщаме с Divyat Snowboarding, пичове. Така, момент сега, включим, опа, не това, момент е така, Mountain View, добре. Да видим, къде имаме нещо за минаване. Охо, ето тук имаме нещо интересно, така. Да го включим този чалендж. Това е с такова добре. Еми, да отлитаме! А те и трябва да хванем точно това по средата ли? Не, то без значение. Но това е препоръчително тук. Така. Видим. Стънт. Вау! Откачено. Леле, мале, леле, мале, леле, мале, това се мърда много гадно. Добре, взеха го този чекпоинт. Тук сега за време ли съм? Да, за време съм, фак. Та, мале. Това е много трудно, пичове. Елти е... Добре, това там елти. Тия отзад бутони също не съм и научил като хората. Ааа, фак, изпуснах чекпоинта. Не! Добре, взех го. Вау. За жалост обаче няма да успея да го взема като хората. Еми, пичове, се тая. Важно е, че финиширахме. За една минута го взехме. Голяма работа. Дайте малко да се спуснем и така за кеф с сноуборда. Оу ея! Виждате ли, че съм задобрял? Аре бе, завърти се бе. В тенце! Ех, тука не успях да скоча. Ето тук. Най-горе да отскочих. Добре, това няма прескачане, пичове. Ка! Да включим някое друго, да включим някое друго. Това май сме го правили, да, това е някакъв кем просто. О, ето тук обаче има нещо опасно. Вижте чак къде финишираме. Добре, това ще бъде с това. Еми, предизвикателството прието! Open parachute. LT плюс RT, добре. Тази друга. Това ми е познато, не съм ли го правил? Да, май. Май без пише. Пак. Але! Това минава толкова на косъм, аз трябва да следа е тази линия. Нагоре! Точки! Sad face! Така хора го направих! Не, защо? Добре. Този път ще се постарая повече. Да. Искам да събере повече точки. Та музика е толкова яка, да те пускат. Тук сега нагоре, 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 нагоре. Надолу, добре. Пак. Много близо летим до земята и това ме държи под постоянно напрежение. Старая се, опитам се. Уу! Добре, оле малет, много точки, много точки, много точки. Нагоре обаче, нагоре, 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 нагоре. New personal best! Уху! Добре, пичове! Направихме го! Ето това е! Опа! Ха-ха! Колко яко се разплюках! Добре! Това би трябвало вече да го няма, нали? Добре, то все още го има. Нищо, че аз съм го минал. Тук има някакви глупости, има дейли... Добре.
Добре, пичове, ще успея да направя 1000! Браво! 1400! Взех голд медал! Уху! Ето това му се казва постижение. Направих мега яките тъкчета. И си отключих току-що нови ски, пичове. Опа, какво направих, бе? За какво паднах? Така. Само... така се пада добре. Единствено, не знам... Чай са. Надявам се да сте готови, защото ето там долу. Момент, не знам как... Ай, така се зумваше добре. Ето тук не се вижда добре. Сега ще видите за какво става дума. Време е да скочим. Чуме GoPro режим. Трябва да оцелим тази дупка. Това е моята цел. Уау! Успях да премина, гледайте колко много точки взех за това. О, да. Това беше велико. Така, време сега да се приземим. Не може ли от въздуха да включа на ски да продължа? Ще вземем мега яко, ако може така. Опаланга! Той сме. Сега преминаваме изведнъж на сноуборд. И е време да продължим с епичното спускане. Какво виждаме пред нас? Нищо интересно. Добре, тук забрах да скоча. Е, тук засилката ми умря и паднах. Найс. Опа, пичове, завръщаме се тук, за да подобрим рекорда от предния път. Прекрасно, прекрасно! Не! Добре! Не! Тук не успях да се превъртя, фак! Не мога да се врътна някакво... Добре! Завършваме с 2400 точки! Бях точно на 40 точки от златния медал, за жалост! Получихме някакъв инвитейшн. Е, това трябваше да го направя. Тоя бекфлип трябваше да стане. Защо обаче не стана? По-друго правиме. Получаваме някакви фрирайдерски глупости там, гледам. Уу! Това е много лудо, между другото. Така. Комбото ми е хикс 3. Така. Пак. Убих си скоростта без да искам. Ой, вили мисля всичко като мен. Уу! Оу! Това. Това със ски не мога да се направи за фрирайда. Я да пробваме. Така. Добре, значи рекорда с сноуборда ми е еди колко си. Да видим с ските колко ще го направим. Уоу! Уау! Колко го направихме? И хвак, май го фелнах, май си фелнах комбото. Добре. 1100. Знаете ли какво? Аз съм сигурен, че с ти ще се справя по-добре и този път ще го направя. Ще си щупа рекорда. Така. Ау! Пичове, правя трети последен опит и приключвам с този клип. Надявам се да го направя като хората, защото не искам фейлове. What? Какво направих? Добре, сета. Ще се справим дори назад. KO Sad Song. Пичо, да, тук ще приключвам с този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, може да го харесате, да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Бурик Чаксмен, ще си видим следващия клип. Чао!